ваш избор. Българско бяло и червено вино и бира. След това ще ви предложим чай и кафе. Моля ви да вземете местата си, да отворите масичките пред вас и да изправите облекалките на креслата си, което е в интерес на седящите зад вас пътници. Ще ви бъдем благодарни, ако останете седнали по време на цялото обслужване. По-късно ще ви предложим собствени напитките от нашата борна продажна. Информация за цените и асортимент можете да намерите в маршрутите ценоразписи в чековете на креслата пред вас. Бутоните за повикване на кабини, екипажи и за индивидуалното осветление се намират на панелната на слотове. Ние ще направим всичко възможно полетът да бъде приятен за вас. Ако се нуждаете от нещо, не се пребайте да ни попитате. Благодаря. Ladies and gentlemen, I'd like to give you some more detailed information about our in-flight service. Sandwiches will be served in about 10 minutes. We offer a variety of